lots of Например, birds. един от много популярните митове е, че вятърните турбини убиват много птици. So this here shows a study about Това на този постер тук сме ви извели резултатите от едно официално проучване. a study which determines what are really the leading causes of bird mortality other than natural death. Проучване, което е направено за да определи кои са всъщност истинските причини, причинени от причинена от човека смърт на птиците. And as you can see, wind turbines are a very, very small factor compared to както most можете other да things. видите, вятърните турбини са един много малък фактор в нещата, които човечеството прави и които убиват птици. Another one is wind turbines that's so terribly noisy you can't sleep at night if they're anywhere close to you. Друг мит е, че вятърните турбини правят толкова много шум, че не бихте могли да спите, ако се намирате някъде наблизо. So this here compares the noise from wind turbines to other things that make noise. Това на тази графика сме ви представили шума, произвеждан от една турбина, сравнен с други шумове, които имаме в ежедневието. So, and for example, if you're about 350 meters away from a modern wind turbine, it makes no more noise than you have as background noise in an office. Затова, например, ако се намирате на 350 метра от една вятърна турбина, шумът, който ще чувате, няма да е по-различен, отколкото шумът, от който сте заобиколени в една нормална офисна среда. Which then means if you're at home 800 or 1000 meters away from the next wind turbine, you really can't hear it. Което значи, че ако сте си вкъщи на няколко стотин метра отстояние от турбината, всъщност ние въобще няма да я чувате. And then on the other side here we have two more interesting ones. И от другата страна имаме още две интересни. This one here, this is the Prime Minister's favorite. Първата, която виждате, е любимата на нашия министър-председател. This is about the effect of wind energy on electricity prices in the country. Това представя какъв ефект ще има вятърната енергия върху цените на електричеството в страната. So what we've done here is we have compared the domestic electricity prices, what we all pay at home for electricity in Europe. Това, което сме направили тук е да сравним цените на електричеството за домакинства в Европа и вятърната енергия. So in Bulgaria we have the lowest electricity prices in all of Europe. В България ние имаме най-ниската цена на електричество за домакинства от целия Европейски съюз. And then even here the difference between wind energy and domestic electricity prices is very small. И дори тук разликата между цената на електричеството за домакинства и цената, по която се изкупува вятърната енергия, е съвсем малка. It's 2 stotinki per kilowatt hour at the moment. В момента е 2 стотинки разликата на киловатт час. And the trend in which prices are going at the moment means in 2 or 3 years we're going to be cheaper. И всъщност тенденцията, с която се развиват цените, до 2-3 години вятърната енергия всъщност ще бъде по-евтина. And then what we've also calculated is if this is your average electricity bill, this is the effect that wind energy has on your electricity bill. На другата графика сме изчислили ефекта, който ще има добавката за зелена енергия върху месечната ви сметка за електричество. And then we have compared it to what would it actually cost if, as Bulgaria, we miss the EU 2020 target. И след това сме сравнили какво би ни стигало, ако ние всъщност не успеем да постигнем целта, която ни е заложена от Европейския съюз за 2020. Because then we would have to go to some other country that has more renewable energy than it needs and buy it from them. Защото тази цел е задължителна и ако ние нямаме свои такива, ще трябва да отидем в друга страна и да купим енергията от нея, като съответно това ще бъде за най-високата възможна цена. Alright, and then the last one here is obviously about environmental benefits of wind energy. И последния постер, който искам да ви представя, е всъщност какви са ползите, които ветроенергийните паркове носят за околната среда. I mean, obviously we don't need any water for cooling our wind turbines. Очевидно е, че не ни трябва вода за охлаждане на системата от вятърните турбини. And our CO2 emissions are very, very small compared to everything else. Въглеродните ни емисии са наистина миниатюрни в сравнение с всички останали източници на енергия. The way these are calculated is if you take both the energy that you put in to produce the electricity, but also for producing the wind turbine itself. Начинът, по който са изчислени, е енергията, която е необходима да се произведе самата турбина и енергията,
по време на нейната работа. So this is why, for example, nuclear energy actually has quite some CO2 emissions compared to some of the renewable technologies. Именно поради тази причина, например, ядрената енергия има доста значителни въглеродни емисии в сравнение с тази на вятърната енергия. Simply because there's a lot of energy that goes into building the entire complex, all the cement. Просто защото е необходимо много енергия, за да се изгради самия комплекс с бетонните основи. Okay, so with that, I'll let you run around freely. There's some more posters about offshore wind and about agriculture and wind turbines. С това завършваме нашата обиколка и ще ви оставим да разгледате таблата свободно. Искам само да кажа, че имаме викторина с награди и отговорите на въпросите, които са в викторината, се съдържат на таблата, така че ако четете внимателно и се престрашите да попълните, ще получите подарък. За всеки, който се престраши така или иначе да се опита да отговори на въпросите, ще има малък сувенир от нас. So there's also a quiz. The answers to all the questions on the quiz are in the exhibition, and you can win prizes, including our beautiful polo shirts and others. So have a go. The quizzes are at the entrance, and we'll be there. Благодаря.